нещо. Ето да е крава, дето нещо много. Не, той нищо ги носи, той знае. Да, мене ги... Може да изкараме една седмица с тази крава. Много далечно, бе. Те не можа да дойде тук малко по-назаме. Ние тебе да донесем, бе. Скъпи приятели, любители, радиолюбители и не радиолюбители, добре дошли на всички. Радвам се, че за 14-та поред година се събрахме отново. Надявам се мястото, което го избрахме тази година да ви е харесало. Опитах се да бъде нещо различно. Рожен вече и аз го знаете на Изус. Трудно ще ме до година къде да избера място, но има някакви идеи до Спад, Ягоди на чудните мостове. Бургас може да направите вие среща. Място е много хубаво, пак за до година къде държиш. Пожелавам ви весело прекарване, живи и здрави да сте най-вече. Тези, които дойдоха, добре дошли, тези, които не можаха до година да дойдат и да спомним за нашите приятели, които и починаха. За съжаление, в 14 години доста хора се отидаха, боде ги простия. Тези млади момчета, Канева, още от тази година. Фейсбук страницата ще намерите, среща отворена, мога водите който искате, когато искате, както искате, няма никакъв проблем. Винаги сте добре дошли, пък мога да запалим да направим и радиолюбители. Клас 2, клас 1 иска къси вълни, антени, ама антени виждам. Браво. Радвам се, че има млади хора, които се интересуват от радиолюбителството. Още веднъж добре дошли и на здраве и мисля на 4 пъти.